хора, здрасти! Днеска ще рейдваме улиците. И ето го приятеля ми Ники. Как е, не иска злати нещо да ви пожелая. И честит Велик ден, хора, на всички, да сте живи и здрави, Господ всичко да ви дава най-добро. И да сте борци. И да започваме. И първият надпис е улица Тунджа. Да започваме втората. Даваме 10 от 2. Да започваме с втората. 2 от 10. И втората улица е Ропотамо. Нека да започваме третата. Давам и 3 от 10. Сега ще ви покажем една обява. Дърва за огрев, ниски цени, нарязани на ципени дърва. Има и телефонен номер, на който ви даваме 1 от 10. Да, нека да започваме с четвърта. Бум! И ето последната улица Петя. Ето Обухен и даваме 10 от 10. А ви колко и давате? Пишете в коментарите. И следващото ни видео ще бъде утре, така че ни очаквайте. Чао, до нови срещи!